Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Валя. Аз съм Валя и днес искам да ви предложа рецепта за едни бързи банички. Погледнете как изглеждат, приготвят се от готово бутер тесто и се приготвят буквално за нула време. И за да не ви бавя повече, и аз буквално за нула време, сега ще ви разкажа рецептата, с която да направите тези пухкави банички. И така, трябва ни бутер тесто, аз вземам от малките пакетчета. Мисля, че са около 300-400 грама. Зависи от марката на бутертестото. Разгъваме бутертестото. То е увито в хартия за печени и можем да я използваме, за да изпечем нашите банички. Разгънато тесто разрязвам първо надлъжно по средата и след това го разделям на 8 части, от които ще направя 8 броя банички така подготвеното тесто за сега го оставям на страна и ще правим плънката за баничките. Натрушила съм 150 грама сирене. Смесвам натрушеното сирене с едно яйце и за да не е много солена плънката, тук също прибавям две супени лъжици крема сирене или може да си прибави около 100 грама извара. Изварата и крема сиренето обесоляват плънката, но я правят също така и много по-нежна. Разпределям цялата плънка върху правоъгълните парченца бутер тесто. След това пригъвам тестото на две и го слепвам по краищата, използвайки виличка. Става много лесно и много бързо. А за да сте още по-бързи, преди да започнете формирането на вашите банички, може да включите вече фурната, да загрява до 200 градуса и докато загрява фурната, вече формираме баничките. Тук са ми останали две лентички от тестото, намазвам и тях с плънката и ги усуквам, стават много лесни соленки по този начин и сега вече съм ги сложила баничките в загрятата фурна и Чакам да станат с красив тъмно-златист цвят. Това отнема около 15 на минути. Така изглеждат готовите банички и ако тази рецепта вече е успяла да спечели някой от вас, знаете както винаги долу в описанието под самото видео ще намерите всички необходими продукти и точните им количества, за да работите по-лесно с моята рецепта. А аз, както винаги, остана само да ви благодаря, че отново бяхме заедно, че избрахте да гледате моята рецепта и моя канал – до нови вкусни срещи и до нови интересни рецепти на канала Вкусно Вали.